Здравейте хора, добре дошли в моя канал. Днес си купих ето тези стикери, които може да преобличаш тези две момичета. И сега нека ги отворим от магазин за джунджуийки. И хайде ги отворим. Между другото, снимах едно друго видео. Вижте колко са сладки. Има рокличка, чантичка, бутуши, шал, шапка, топ, рокля, пола, обувки, всичко има хора. Дедемка има, панделки и нека да започваме. Мисля, ето това момиче. Двете момичета ще ги залепя на ето този сгънат лист и ще ги преоблечем. Сега я слагам точно ето тук. Вижте. Вземам и другата. Вижте колко е яка. Слагам я ето тук. И нея. Вижте как се получи. Сега мисля на това момиче да я сложам ето тази кюта рокличка. Нека да я сложим. Оп, само един момент. Много не мога да ги залепвам тези стикери точно по мястото им. Но хора, направо не знам как да я сложа. Малко по-надолу трябва да сложа. Така. Точно така. Вижте как я сложих. Вижте с прозора. И на това момиче също мисля да им сложа ето тази панделка. Виждате ли я? Много е сладка и нека я сложим. Хоп! Я! Вижте колко е сладко. Сега ще сложам ето тези обувки. Тези обувки. Нека да и сложим към. Сложихме и едната, след това и другата. Между другото се получава доста добре. Вижте. Доста добре, много е сладка. Сега ще преобличем тази. Мисля на нея да изложа ето тази поличка. Мисля, че така. Колко яко. Мисля и ето тази блузка да изложа. Тук минават тапи мохи. Плата трябва да е само малко по-нагоре. Ето и блузката. Между другото, блузката върви с ето тази шапка. Но аз не знам дали да я сложа. Между другото ще я сложа, защото да изглежда мега яко. Сложих я. И мисля на нея да изсложам
Този чифт обувки. Не знам. Може би ще ходи. Затова нека видим. Между другото, много яко стоят. Вижте ги двете. Много са яки двете. Мисля вече да им слагам аксесуарите, които държат. Мисля, че тази ще държи. Ето тази чантичка. И нека сложим само един момент. Просто не е трудно малко да се сложи. Вижте колко яко стана, как я държи. На тази мисля да й сложа няма избор вече освен това. Да й сложа шалче. На тази не знам дали да й сложиш шалчето или не. Не, няма да сложа шалчето. Аз ще сложа и ето тази само да се види повече. Ето тази панделка, защото е много малка. И на нея това ще ходим само. Да залепям. Между другото се получи доста яко. Готови ли сте за резултата? 3, 2, 1. Ще ги... Колко са кюти двете. Мен лично ми хареса повече тази. И двете ми харесва, само че повече тази. И чао от мен!